Преди само няколко години никой не би заложил на BYD. За мнозина това беше просто спекулативна инвестиция, залог на рисков капитал, далеч от истинско инвестиране на стойност. И въпреки това, двете най-големи имена на американските финанси повярваха в нея – Уорън Бъфет и Чарли Мънгър. Бъфет притежава 10% от компанията, а неговият верен партньор Чарли Мънгър говори за нея с прелял ентусиазъм. Никога не съм бил толкова горд, че съм свързан с нещо, ще каже той един ден за BYD. За него това беше повече от инвестиция, беше революция, макар че някои още се присмиваха. Защо се смееш? Подхвърля Мънгър на скептичен събеседник. Видя ли колата им? Мнозина ги приемаха несериозно, но онова, което те виждаха, беше потенциалът на един гигант. BYD не е само производител на електромобили. Това е титаничен конгломерат, който произвежда батерии, телефони, електроника, монорелси, камиони, автобуси и, разбира се, електрически автомобили. Но за този стремглав възход се крие една разтърсваща история. Историята на сирак, роден в крайна нищета, който предизвика съдбата, за да изгради най-голямата империя за електрически превозни средства в света. Основателят на BYD не е роден с сребърна лъжица в устата. Напротив, той се появява на бял свят в крайна бедност, в особено смутна епоха от историята на Китай. Намираме се в 1966 година. Мао Цзедун започва културната революция. Страната все още е разкъсана от опустошенията на Втората световна война, гражданската война и една унищожителна глада. И сред всички засегнати области провинция Анхуей е най-тежко ударена. Именно там, в този забравен кът на Китай, се ражда Ван Чуанфу на 8 април 1966 година. Майка му, селянка и домакиня, се грижи за 8 деца. Семейството е бедно, но сплотено. Баща му, дърводелец без много образование, предава на децата си основни ценности – честност, доверие, упорит труд и доброта. Като малък Ван гледа как баща му изработва предмети с ръцете си, образ, който трайно ще белязва съзнанието му. Но на 13 години всичко рухва. На баща му диагностицират рак на черния дроб. Твърде болен, за да продължи да работи, той скоро угасва и оставя семейството в нужда. 5 по-големи сестри на Ван се омъжват набързо, за да облегчат семейната тежест. По-големият му брат, на 18 години, изоставя ученето, за да работи. А най-малката сестра семейството няма друг избор, освен да повери на приемно семейство. Тогава Ван разбира, че единственият начин да помогне на своите е да влезе в професионална гимназия, за да получи стабилна и платена държавна работа. Ван се старае в училище, решен да промени съдбата на семейството си. Но след само 2 години усилия настъпва нова трагедия. След смъртта на съпруга си, майката на Ван беше станала стълбът на дома. Тя работеше тежко на полето, за да изхранва децата си, но един ден внезапно се срива и умира още преди да стигне до болницата. Новината го застига, докато полага изпитите си в края на гимназията. Обзет от паника, Ван напуска залата и се прибира спешно. Този жест му струва шанса да влезе в професионалното училище. Той беше изгубил много повече от майка си. Беше видял как рухва единствената му надежда за стабилно бъдеще. Напълно съсипан, Ван остава на издръжка на по-големия си брат, вече женен и устроен със съпругата си. За да не им бъде в тежест, Ван взема радикално решение – да изостави ученето и да започне работа, за да изкарва прехраната си и да се освободи. Но когато съобщава решението си, брат му и снаха му категорично отказват. Те се противопоставят на заминаването му и настояват той да остане при тях и да се съсредоточи единствено върху ученето. За тях семейството не биваше да се разделя. Въпреки оскъдните си средства, те решават да направят всичко, за да му помогнат. Всяка седмица успяват да му дават 10 юана. Нищожна, но решаваща сума. Един ден снахата на Ван, неспособна да събере необходимите пари, отива да чука по всички врати, взема пари назаем, продава бижутата си и накрая успява да събере точно колкото да изкара Ван още една седмица. Огромна жертва, която обаче скоро ще даде своя плод. Благодарение на себеотрицанието на брат си и снаха си Ван, най-сетне постига целта си. През 1983 година той е приет в Централно-Южния университет, за да следва физикохимия на металургията, решаваща стъпка, която ще преобрази живота му. За да отпразнуват този успех, брат му и снаха му подаряват сватбения си подарък – часовник на марката Шанхай. Но това не е всичко. С решителен жест те дори решават да се преместят да живеят близо до университета, за да остане семейството сплотено. В университета Ван става по-отворен студент, ангажира се в комунистическата партия и дори си спечелва прякора, майстора на танца. Но въпреки този пълноценен социален живот,
той остава дълбоко привързан към своите, прекарвайки уикендите си в помощ на търговията им. През 1987 година трудът му се отплаща. Предлагат му постдипломна изследователска позиция в Генералния институт за изследване на цветните метали в Пекин, един от най-престижните в страната. Огромна чест. По-късно той дори ще стане един от ръководителите му. Ван се отличава в новите си функции до толкова, че му поверяват стратегически пост – генерален директор на съвместно предприятие за производство на батерии, създадено между неговия институт и групата Баостил. Предприятието е разположено в Шънджън, първата специална икономическа зона на Китай, символ на икономическото отваряне на страната. Един ден, четейки статия, Ван открива, че Япония постепенно изоставя индустрията на никел-кадмиевите батерии по екологични причини. Веднага вижда в това колосална възможност за компанията си. Но за негова голяма досада идеите му биват отхвърлени въпреки статута му на генерален директор. От години Ван търси стабилност. Брат му и снаха му постепенно подобряват ежедневието си. Самият той току-що се е оженил, а съпругата му очаква дете. Но един вътрешен глас го тласка да следва визията си. Противно на всички очаквания той взема радикално решение. Подава оставка и се хвърля в създаването на собствена компания за батерии. Много скоро обаче започва да се съмнява, защото го очаква огромна пречка. Да се впуснеш в индустрията на батериите без капитал беше почти лудост. Банките и инвеститорите му затварят вратата. Провалът изглежда неизбежен, но за пореден път семейството идва на помощ. Братовчет му, преуспяващ бизнесмен, му заема 2 милиона и 500 хиляди юана. Нещо повече. Той убеждава един свой приятел да инвестира личните си спестявания, след като е бил впечатлен от решимостта на Ван. Така на 18 ноември 1994 година в скромна работилница на Металургичната академия в Шънджън се ражда Яди Electronics. Името идва просто от улицата, на която се намира работилницата. Но за да изпъква по-високо в борсовите индекси, компанията скоро е преименувана на BYD, по-късно съкратено на BYD. Началото е тежко. Служителите спят един до друг на импровизирани легла, за да намалят разходите. А Ван работи неуморно, стигайки до там да пропусне раждането на дъщеря си заради претоварения си график. Четейки патенти и разглобявайки батериите на конкурентите си, BYD разработва собствените си продукти. Но един проблем заплашва да провали всичко. Въпреки първоначалните инвестиции, предприятието няма средства да автоматизира производството си. За да преодолее липсата на автоматизация, Ван възприема радикален метод. Опира се на първоначалните принципи. Подход, който прилага буквално. Той изчислява разходите за индустриалните роботи по цяла една производствена линия. После ги сравнява с тези за човешка работна сила, която върши същата работа. Присъдата е безспорна. Като използва огромната налична работна ръка в Китай, BYD може да изгради ръчна производствена линия, далеч по-икономична от тази на автоматизираните си конкуренти. Но това не е всичко. Предприятието решава само да произвежда собствените си машини, засилвайки така вертикалната си интеграция и същевременно намалявайки още повече разходите си. Тази стратегия на индустриална независимост ще се превърне в запазена марка на BYD през следващите години. Залогът се отплаща. С едва малко повече от 1 милион юана Ван пуска производствена линия, способна да изработва 4000 никел-кадмиеви батерии на ден. През 1997 година BYD става най-големият производител на батерии в Китай, продавайки 150 милиона единици само за 3 години. Китай вече има своя нов шампион, но в международен план никой не познава BYD. Защо гигант като Моторола би му се доверил? За да прекоси китайските граници, Ван залага на едно от най-силните си оръжия – търговската си директорка Стела Ли. Той я изпраща директно в централата на Моторола, един от най-големите производители на мобилни телефони в света, разположен в Джорджия, САЩ. Тя пристига с приблизителен английски, обикновен кашон с батерии и невероятна дързост. Целта й – да убеди Моторола да изостави обичайния си доставчик и да приеме продуктите на BYD. Отначало настойчивостта и дразни, но със своята упоритост тя в крайна сметка ги впечатлява. Моторола се съгласява да й даде шанс, залог, който също ще се окаже печеливш. Стела Ли става ключова фигура в международното разрастване на BYD. По-късно тя ще бъде назначена за генерален директор на BYD Америка. С този пробив големите клиенти започват да прииждат и през 2002 година BYD се готви да излезе на борсата в Хонконг. Но тази решаваща стъпка изважда наяве един проблем на напрежение – разпределението на дяловете. Не съществува никакъв писмен договор, само устни уговорки. Когато го питат как смята да се справи с това, Ван отговаря просто: каквото е казано ще бъде сторено.
За него лоялността стои над всичко. Той никога не е забравил жертвите на семейството си и на сътрудниците си. В резултат 34-мата кадри, основатели на предприятието, получават 22% от акциите на BYD. Всеки от тях става милионер. През 2003 година BYD прави нова историческа крачка. Предприятието изпреварва японския гигант Саньо и става първият производител на батерии в света. Огромен подвиг за един китайски стартъп, тръгнал от нищото по-малко от десетилетие по-рано. Но на върха на този успех Ван изпитва някакъв вид неудобство. Той е постигнал онова, което мнозина смятат за връх. И все пак погледът му се насочва другаде. Друга индустрия привлича вниманието му. Индустрия в пълен подем, с зашеметяващи перспективи. Индустрия, която скоро ще преобърне целия свят. Автомобилостроенето. Ван изненадва всички. Обявява, че иска да се захване с производството на автомобили. Реакцията на сътрудниците и инвеститорите му е незабавна и ледена. Смятат го за луд. В крайна сметка Ван не разбира нищо от автомобили. Той дори няма шофьорска книжка. Но той отказва да ги слуша. Нито предупрежденията на кадрите му, нито заплахите на инвестиционните фондове го спират. През януари 2003 година BYD изкупува 77% от Цинчуан автомобил за 270 милиона юана. Шокът е жесток. Едва направено, обявлението сваля акцията на BYD. За 2 дни предприятието губи 2 милиарда и 700 милиона хонконгски долара от борсовата си капитализация. Цинчуан автомобил произвеждаше до тогава скромен ефтин седан Flyer, проектиран съвместно с японската Сузуки. BYD решава да продължи да произвежда този модел, но вече подготвя нещо друго. След изкупуването, BYD временно продължава да продава Flyer под собствената си марка, но успоредно с това предприятието се опитва да създаде собствени модели. Първото им автомобилно лого е остро критикувано. Прекалено прилича на това на BMW. То ще бъде сменено няколко години по-късно. Продажбите на iFlyer трудно потеглят. Тогава Ван решава да създаде изцяло оригинален нов модел, но дистрибуторите не го искат. Твърде далеч от онова, което познава пазарът, проектът е изоставен. Тогава Ван избира по-позната стратегия да създаде кола, която прилича на вече харесван модел. Резултатът е BYD F3, пусната през септември 2005 година. Тя прилича толкова много на Toyota Corolla, че няколко части са взаимозаменяеми. За производството Иван прилага метода, който постигна успеха на батериите му – монтажни линии с интензивен ръчен труд, слабо автоматизирани и следователно много по-евтини. F3 се продава на цена, която побеждава всяка конкуренция, наполовина по-евтина от Corolla, и пазарът отговаря с ентусиазъм. За едва една година F3 надхвърля 100 000 продажби, ставайки така китайската кола с най-бърз растеж. Окрилена от успеха на F3, BYD продължава с 2 нови модела – F3R и F6. И тук дизайните силно напомнят някои превозни средства на General Motors и Toyota. На 9 август 2007 година BYD тържествено открива новата си индустриална база в Пинган. Но този обект не се ограничава до обикновена фабрика. Той включва също жилища и ресторанти за служителите. За разлика от мнозина изпълнителни директори, Ван избира да живее със своите работници. Виждат го редовно да се храни до тях. По време на интервю за CNN той обяснява философията си. Поради функциите си станах президент на тази компания, но след работа всички сме равни. Живеем и разговаряме заедно. Това е нашата култура. В този ден Ван Чуанфу поставя ясна цел. BYD трябва да стане първият автомобилен производител на Китай до 2015 година и световен лидер до хоризонта на 2025 година. Убеден в тази визия, той решава, че BYD ще участва в автосалона в Детройт през 2008 година. Най-престижното автомобилно събитие в света. Но възниква проблем. За разлика от големите исторически марки, BYD не разполага с никаква силна история за разказване. Никакви фенове, никакъв емблематичен модел. Още по-лошо, никой не знае наистина какво означава BYD. Започва да се носи шега. BYD означава Bring Your Dollars, донеси си доларите. В крайна сметка марката избира по-благородна версия Build Your Dreams, изгради мечтите си. Лозунг, насочен към инженерството и трудовата етика, който същевременно дискретно оттеква на паметта на бащата на Ван, онзи дърводелец, който толкова много повлия на пътя му. Но въпреки усилията си, участието в салона се превръща в фиаско. Всичко е претупано. Дори брошурата на автомобила не е правилно преведена на английски. Салонът в Детройт през 2008 година бързо се превръща в подигравка.
Журналисти четат на глас несвързаните изречения от официалната брошура. Сред тях една перла. Adopt the reclaimed stuff could be recycled. Някои се присмиват на дизайна. Предницата на модела прилича на Toyota Corolla, задницата на Chevrolet Optra. Други снимат лошо прилепнали врати, които дори не се затварят правилно. Един от журналистите публикува критично видео, придружено от хапливия коментар. Добре дошли в Детройт. Върнете се, когато сте готови. Но въпреки това фиаско някои експерти от бранша започват да обръщат внимание, защото BYD предлага не само непохватни копия. Предприятието обявява също намерението си да пусне едни от първите хибридни и 100% електрически модели в света. По онова време дори големите американски марки трудно разработваха дори един такъв. Но същата година Тесла удря силно с пускането на Roadster, превозно средство, аплодирано заради автономността и скоростта си. В сравнение с него моделите на BYD изглеждат рудиментарни. Тесла взема преднина. Имиджът й е този на качеството и производителността. BYD сякаш изостава, но историята далеч не е приключила. Противно на всички очаквания, BYD привлича вниманието на именит американски инвеститор Чарли Мънгър, вице-президент на Berkshire Hathaway. Запленен от потенциала на предприятието, Мънгър убеждава Уорън Бъфет да го разгледа по-отблизо. След анализ, Berkshire Hathaway решава да инвестира $230 милиона, за да придобие 10% от капитала на BYD. Това обявление изстрелва акцията на предприятието нагоре и изстрелва Ван Чуанфу сред най-богатите хора в Китай, с богатство от 35 милиарда юана. Убежденията на Ван за бъдещето на електрическия автомобил най-сетне намират благосклонен отзвук в финансовия свят. И през 2009 година BYD пуска първия си изцяло електрически модел i6. Но в еуфорията на този обрат Ван ще допусне стратегическа грешка. За да съсредоточи всичките си усилия върху електрическите превозни средства, той драстично намалява инвестициите в традиционните моторни модели. Това решение хвърля BYD в нисходяща спирала. Дистрибуторите се отвръщат от марката. През 2010 година резултатите не закъсняват да отразят тази стратегическа грешка. Оборотът на BYD пада с 8% спрямо предходното тримесечие, но най-вече рентабилността рухва. Нетните печалби се сриват с 58%, а следващата година ударът е още по-жесток. През първото полугодие на 2011 година печалбите се сриват с 88,6%. Кризата удря всички нива на предприятието. Каскада от оставки, масови съкращения, проблеми с качеството, които се умножават. Имиджът на BYD е сериозно нащърбен. И сякаш това не е достатъчно, по време на едно американско телевизионно предаване Илон Мъск е попитан какво мисли за BYD. Отговорът му – смях. Подигравателен смях. Наживо в студиото настояват. BYD също е базирана на западния бряг, увеличава производството си на електромобили. Уорън Бъфет държи 10%. Защо се смеете? Мъск настоява. Видяхте ли колата им? Посланието е ясно. За него BYD не е сериозен конкурент. За Ван това е критичен момент. Предприятието залита, публичният имидж е в развалини и съмнението се настанява дори в собствените му редици. Следващото решение може да реши съдбата на BYD. Ван знае, че вече няма право на грешка. Той трябва да възстанови репутацията на BYD. Тогава решава да удари силно. Един ден отива при дистрибутор на Мерцедес и купува S-класа, най-луксозния модел в шоурума. Закарва я до отдела за научно-изследователска и развойна дейност на BYD. Свиква най-добрите си инженери и им подхвърля. Ето я, разглобете я. Тишина в стаята. Никой не смее да помръдне. Един от инженерите накрая прошепва. Но това е вашата кола, тя е нова. Тогава Ван взема ключовете си и пред очите на екипа си прокарва огромна дръскотина по карусерията. После повтаря. Сега вече не, хайде, разглобете я. Посланието е ясно. Той е готов на всичко, за да навакса изоставането. Иска да разбере, да научи и да настигне най-добрите. Въпреки бурята, Ван не е сам. В знак на доверие Чарли Мънгър и Уорън Бъфет решават да го посетят. Тяхното присъствие изпраща силно послание. Инвеститорите още вярват в него. И имат право. Защото дори продажбите на моторни превозни средства да стагнират, BYD постига забележителен пробив в така наречените превозни средства с нова енергия, т.е. зареждащите се хибриди и изцяло електрическите. През 2015 година BYD продава 6172 от своите превозни средства, което представлява 11% от световния пазар. Постижение, което изстрелва предприятието до ранг номер 1 в света в този сектор.
И в същия момент Китай официално обявява, че ще подкрепи прехода към електрическите превозни средства. Изведнъж бъдещето отново изглежда благосклонно към BYD. През 2016 година силен сигнал потвърждава прераждането на BYD. Оскароносният актьор Леонардо Ди Каприо става световен посланик на марката. Международна фигура, която въплъщава едновременно екологичния ангажимент и престижа. За BYD това е повратна точка. Марката, някога възприемана като занаятчийска или нискокачествена, започва да утвърждава идентичността си на достоверен играч в електрическата мобилност. И резултатите следват. През първото полугодие на 2016 година продажбите на превозни средства с нова енергия експлодират – плюс 130%. В Китай BYD заграбва 65% от пазара на зареждащите се хибриди. Почти пълно доминиране. Следващата година предприятието обявява зрелищното разширяване на завода си за електрически автобуси в САЩ, увеличавайки 4-кратно производствената площ. Демонстрация на сила и ясен сигнал. BYD вече се прицелва в американския пазар, но Ван още не знае, че бурята скоро ще се завърне. Между 2017 и 2019 година вятърът отново се обръща. С желание да направи селекция сред нерентабилните предприятия, китайското правителство решава да намали субсидиите за покупка на електрически превозни средства. За BYD това е тежък удар. Печалбите драстично падат, спадайки до едва 1 милиард и 600 милиона юана през 2019 година. Ван нарича този период най-мрачния момент за предприятието си. Тогава той заявява, че единствената цел на BYD вече е да оцелее. През това време основният му световен конкурент – Тесла, литва. Американското предприятие пуска дългоочаквания си модел, аплодиран от пресата и потребителите. То влиза в класацията Fortune 500, символ на мощта си. Още по-лошо динара Тесла започва изграждането на гигантски завод в Китай, рискувайки да неутрализира индустриалното предимство на BYD. И сякаш това не е достатъчно. Нов играч се появява и заплашва доминиращата позиция на BYD в батериите. Предприятието постепенно губи короната си на лидер в сектора. А после, последният удар. Броят на случаите на COVID-19 извън Китай се умножава 13 пъти за 2 седмици. Световната здравна организация обявява пандемия. Границите се затварят, локдауните се разрастват, веригите на доставки рухват. В този контекст малцина мислят да купуват кола, а в Китай недостигът на лични предпазни средства, маски, гел, ръкавици се прибавя към всеобщата тревога. Положението е критично. Анализаторите предвиждат тежко икономическо забавяне. За много предприятия съкращенията стават единственото рационално решение. Но Ван не е шеф като другите. Той живее със служителите си, споделя храната им, познава семействата им и взема радикално решение – да избегне съкращенията на всяка цена. Той нарежда на 3000 инженери да преоборудват производствените линии, за да произвеждат маски и дезинфектанти. За няколко седмици BYD става най-големият производител на маски в света. Но в сянка предприятието подготвя нещо друго – изненада. Докато светът е в застой, инженерите на BYD работят неуморно. Тяхната цел – нещо способно да предефинира стандартите на индустрията. Резултатът – голям пробив. Възприемайки литиево желязо-фосфатна химия, LFP, и преосмисляйки изцяло структурата на батерийния пакет, BYD прави зрелищен скок в областта на безопасността и дълготрайността. За да го докаже, предприятието публикува поразително видео. Пирон е забит в класическа батерия. Тя моментално се възпламенява. Същият тест върху новата батерия, Blade на BYD. Никаква реакция. Този комуникационен ход е блестящ. В епоха, когато пожарите на електрически превозни средства правят заглавия, BYD поставя безопасността в сърцето на стратегията си. Но научно-изследователската и развойна дейност не е достатъчна, защото за да се промени имиджът на марката, трябва да се атакува и дизайнът. За да заличи окончателно етикета на обикновен копист на Запада, BYD решава да удари силно. Предприятието обявява нова гама превозни средства, проектирана от едни от най-големите автомобилни дизайнери в света. Този път целта е ясна. Тесла – неоспорим лидер в изцяло електрическите автомобили. В края на 2020 година BYD представя Han – електрически седан от висок клас. И ето изненада – изтънченият му дизайн, качеството на изработка и луксозният му салон надминават дори тези на моделите на Тесла. Като избира да назове колата Han по името на китайска императорска династия, Ван Чуанфу изпраща силно послание. Това превозно средство е символ на прогреса и иновациите на Китай. Но настъплението не спира до тук.
BYD продължава с серия SUV-та и спортни седани. Целта – да заеме всички сегменти, в които Тесла присъства. Между 2020 и 2023 година продажбите експлодират. От 427 300 и две продадени превозни средства BYD достига до над 3 милиона за 3 години. Шеметен растеж от 700%. Дошъл е моментът да се обърне към международния пазар, а първата стъпка е Европа. През 2023 година BYD се представя на престижния международен автосалон в Мюнхен, Германия. Целта е ясна – да докаже, че технологията му надминава тази на повечето му конкуренти. Трябва да се каже, че предходната година предприятието е взело радикално решение – да изостави окончателно производството на автомобили с двигатели с вътрешно горене. От сега BYD е изцяло обърнат към електрическото. Дори Илон Мъск признава напредъка на бившия си съперник. Той заявява, че колите на BYD вече са много конкурентни. Но този стремглав успех е съпроводен от обратен удар. В западните медии се умножават статии, заклеймяващи едно уж китайско нашествие на пазара на електрически превозни средства. Имиджът на BYD започва да се влошава и още по-лошо. Продажбите в Европа са болезнен провал. Първата година марката представлява само 1,1% от пазара. И все пак в Китай BYD е неоспоримият номер едно и дори първият продавач на превозни средства с нова енергия в света. Но онова, което експертите припомнят, е, че 9-10% от тези продажби са реализирани в Китай. Съмнението се настанява. Има ли BYD наистина гръбнака да стане световна марка? В Европа началото на BYD е още по-сложно от предвиденото. Много клиенти не приемат философията на марката. Лозунгът Build Your Dreams, възприет като вдъхновяващ в Китай, не намира отзвук на стария континент. Някои купувачи стигат до там да премахват надписа от превозните си средства, публикувайки обяснителни видеа в YouTube, за да покажат как се прави. За BYD това е плесница. Предприятието трудно разбира очакванията на европейската публика. Продажбите са разочароващи. Имиджът е помрачен. Но най-лошото предстои. През септември 2023 година Европейската комисия започва официално разследване срещу китайските производители на електрически автомобили, обвинени, че се възползват от нелоялни субсидии от Пекин. Залогът е ясен. Ако обвиненията се потвърдят, Съюзът би могъл да наложи високи мита, заплашвайки пряко амбициите на BYD. И докато Европа отваря търговски фронт, САЩ вече са преминали към следващия етап. В САЩ положението е още по-заключено. От години американските медии умножават алармистките статии за китайските електрически превозни средства. Някои стигат до там да определят колите на BYD като заплаха за националната сигурност. Посланието е ясно. Вратите на американския пазар са затворени. Изправено пред тази нарастваща враждебност, BYD опитва символичен отговор. Предприятието публикува видео, прославящо всички китайски автомобилни марки, станали сериозни конкуренти на международната сцена. Видеото завършва с силен призив да се направят китайските марки световни еталони и да се разрушат старите митове за качеството на китайските коли. Но това послание ще бъде погрешно изтълкувано. Във видеото фразата «да се разрушат» старите митове става в някои западни преводи «да се сринат старите легенди». Нюанс, който променя всичко. Много бързо западните медии се захващат с тази формулировка. Първоначалното послание на национална гордост е преобразено в уж обявление за търговска война. Тонът се покачва. За мнозина BYD вече не търси само да завоюва пазарни дялове, а да смаже символично големите исторически марки на западното автомобилостроене. Това е комуникационна катастрофа. И в този точно момент, когато напрежението е на върха си, обрат ще размеси картите и той ще дойде от неочаквано място – Бразилия. През 2023 година всичко се променя по време на дипломатическа среща между бразилския президент Луис Инасио Лула да Силва и неговия китайски колега Си Цзинпин. Лула, бивш автомобилен работник, повдига конкретен въпрос. Съществува ли китайски производител готов да възобнови завод, изоставен от Форд в щата Бахия? Залогът е стратегически. Не става дума само за производство, а за добре платена заетост за бразилските работници. Предложението е предадено на BYD и този път Ван казва «да». Бразилският залог се оказва печеливш. Местната преса приветства идването на BYD с ентусиазъм. Дори правителството на щата Бахия публикува официално видео, за да приветства предприятието. Китайската марка в търсене на световно признание най-сетне намира благоприятна почва и това доверие бързо се превръща в цифри.
Същата година BYD заграбва 72% от пазара на електрически превозни средства в Бразилия. Гръм от ясно небе. С този резултат BYD официално изпреварва Тесла и става първият продавач на изцяло електрически коли в света. В Бразилия лозунгът Build Your Dreams не създава никакъв проблем. Нещо повече, той сякаш докосва нещо дълбоко. Може би защото като Китай и Бразилия е част от глобалния юг, свят, в който мечтата за по-добро бъдеще говори на всички. И това явление не се ограничава до Латинска Америка. В Индия, в Индонезия, в Тайланд, видеята за доставка на коли BYD са изпълнени с гордост. Събрани семейства, панделки закачени на капака, снимки в празнични дрехи. Някои стигат до там да поискат превозното им средство да бъде благословено от свещеник. Само преди няколко години електрическата кола изглеждаше запазена за богатите клиенти на Тесла. Но BYD промени положението, правейки тази технология достъпна за онези, които никога не биха могли да си я позволят. Това чувство за принадлежност към бъдещето Ван Чуанфу знае по-добре от всеки друг какво представлява то. Несъмнено за това той лично участва в някои доставки на превозни средства BYD, защото той, повече от всеки друг, знае какво означава да преминеш от отчаянието към надеждата. Възходът на BYD е шеметен. От малка работилница в Шънджън предприятието се е превърнало в световен гигант. И най-ироничното днес е, че вече не BYD се вдъхновява от Toyota, а Toyota си сътрудничи с BYD, за да произвежда собствените си електрически и хибридни превозни средства. Друг зрелищен обрат – Илон Мъск, който някога публично се присмиваше на колите BYD, сега купува батериите си от тях. И в това приключение един човек никога не престана да вярва в Ван Чуанфу – Чарли Мънгър. През 2019 година, по време на среща на инвеститори, той отдава почит на онзи, когото смята за безмълвен герой – по-големия брат на Ван. Дълбоко съм впечатлен от BYD, заявява Чарли Мънгър. Това е едно от най-големите удовлетворения в живота ми. После добавя, развълнуван, че Ван Чуанфу е син на селянин. Но именно по-големият му брат, виждайки в него гений, жертва всичко, за да го издигне, за да му даде шанс да излезе от бедността. Ето какво е конфуцианството. И именно това конфуцианство отчасти създаде BYD. За Мънгър този по-голям брат е истински герой, а онова, което Ван постигна – чудо. Но историята не спира до тук, защото в друг кът на Азия се появява друг производител. Виетнам с VinFast вече успя да направи онова, което BYD така и не успя да навлезе на американския пазар. Историята на BYD не е само историята на една индустриална империя, а историята на едно бедно дете, станало визионер. Историята на едно семейство, което даде всичко, за да има един от неговите шанс. И накрая, историята на един Китай, решен да напише собственото си бъдеще и да го продаде на целия свят. Но докато BYD царува над електрическото в Китай и в голяма част от глобалния юг, остава един въпрос. Ще успее ли да завоюва Запада? Или ще бъде спряна от културните, политическите и икономическите съпротиви? И най-вече, кой ще е следващият, който ще разклати установения ред? Виетнам с VinFast или още непознат играч?